Снимам. Здравейте, квалификация за CrossFit Витоша 2025 година. Отбор CrossFit Варна, Христо Василев Ерменджиев. Сега ще покажем щангите, които са заредени. 20 кг е оста. 2,5, 10, 20 и десятка отвътре. Общо 105 лета. Да. Добре, зареждаме ги. 15 ост. 1,5. 1,5, да, 10. 10. И отвътре на 5. 40 и колко е? 8? И 8. Сашо Христов. Пак 20 щанга. 2,5. 10. Добре, двете мъжки щанги са 105. Готови? 10. Да. С лице към камерата дигайте. Колко сте готови, казвайте да натискам. Пускам 10 секунди отброяване. Готови сте? 10. 5. И? Давай. Браво. 105. Да си премеси малко щангата, да не е в Силвия малко. Ай сега, мощно, стягай бедрата. Браво. Хубаво завърши. Фърли. Там се покажи дисковете, Ванка. Ванка, покажи тук дискове, се видят, че са 1 кг. Силно добре да бъдеш. Да. Краката си може. Давай, силно! Бутай! Браво! Айде, ти вече става. Дръж! Добре, има време. Силвия, ще пробваме с повече. Ще пробваме с повече. Сашо, покажи диска. 2,5. В същото състояние, дайте да се бият дисковете. Има минута и 15 са минали. Има много време. Минута и 15, той трябва да почне на 2. Има много време още, да. Така. 4 минути не продължи. 4 минути е прозорец. Пустата щанга може малко по-напред там да не са на гъчкане, че става опасно. Едно 45, къде ти е план? Ти го вземи? Две минути. Две и 10. Искате да почна да може да се почнеш? 2,30, някой да отива. Окей, 50 кг. За сега не, с малко. Мощно. Също танга е без стена зад малко. Добре, Сашо. 2,50. Силно, силно! Дай!
Дай, Люси. Ти беше готова. Има 3-10 са минали. Има време да ги разтваряме в почивката. Не целта да не му пречи на Люсто. 3-25. Нали мога да изпресе? Да, аз да направя. Майче може. Не съм сигурен, ама май не пише. Може. 3-40. Айде, дай. Пейсе. Тече почивката. Всичко не трябва да го... Минута и 15. Тя, имайте причи, еко, щангите ще се местят, защото има напълно. Кой почна? Една минута остава. Аз и Сашо. Ти и Сашо, аз и Сашо. Добре, аз ти почна. Аз те после. Ти ще прави по 20. Не забравяй, че смяната става зад линията. Смяната за клиента да колко време бъде? 40 остават. Кой ще брои? Аз ще боря. Ще да знаеш, че ме е проблем. Ти само се бутай нагоре и се гледай топ. 25. Можете ви да Добре. Така ли? Може и един с друг да се обърнете. Няма да е... Може 10 секунди. Може един с друг срещу друг да се обърнете и се гледате. 5. 3. Дай. Точно така. Десет. Може и на по-големи серии. Ма те казаха на 20 пъти. Да. Трябва да става по-назад. 19. 20. Сигурен, по-големи серии, хора. Няма да си им време тук. Една минута мина. Така ли си мина назад? Точно там. Силови после на рамената си и изчакай. 29. 30. Сашо, дай същата щанга, бе. Какво смеете? Само не знам какво ще кажеш. Стойте назад към топията да ви е по-полезно да клякате. Така, точно над нея. Ти за друг може да се прави само да 39. Четири. Дайте по-големи серии по 15, дайте.
55. 59. 60. 65. 69. 70. 78. 9. 80. 88. 9. Чакайте се. 90. Чакайте се горе. 97. 8. 9. Време. 10:00. Ако пресечението е времето. 10:00, значи 4 минути. Не, 6 минути е капа. Те си махаме ли говориш? Да, махнаме щангите, топките, изкарваме дъмбели на лентите. Няма не трябва. И после още 2 минути почивка. До 14-та минута е почивката и до 23-та имаме амрап 9 минути. На амрапа реда е ясен. Вие двамата ще правите ли често? Не, кутийцето е там. Само дъмбелите варим. Дъмбелите на лентите. Дъмбелите на лентите. На лентите. На Силвия по средата. На момчетата. Да. Да, кутии трябва да са на 2 метра от рига. Да, 3 минути. Бори, ще казваш кое след кое? Да, толсто бар кутия, често бар дъмбел. На дъмбела преди по шприци. Бори време. 2:30 още. Става като почне. Тук почва. Ни показахме ли дъмбелите? После ще го. Ванка, дайте да покажем дъмбелите на камерата, да ни варя такива. Да покажем тестите. Всичко е по 6 броя. Да. 22,5. Видя ли са хубаво? Да, 15 и още 22,5. Да, видя се. Минута и 30 още. Една минута. Да. 6 колка горе се чакаме на скоките и после
това. После ще се пие. Оставете си го първо. Главата му е силна. Той като право не му става. Главата му не била добре. 30 секунди. Люси? 20 секунди. Десет. 5. 3. Старт. Пет. 6. Кутия. Горе се чакай само, няма нужда. 5. 6. Често бар. Тоест много реп. Сега ще трябва да изчакаш горе. Тримати. По едно късен давайте. Давайте по едно. Не. По едно трябва. По едно трябва. Мисля, че останаха още едно. Остана още една бройка. Поне, ако не съм следи, че се обърках. Айде. Дъмбел. Четири. Не, общо 6. 5. 6. Толкова. Смяна. Толкова бар. На единички трябва. Нямам се. Шест. Тук повече връсто. Тия. Чакай горе, Люски си по-бърз. Добре. 5. 6. Дъмбел. Силвия, ай. 2 рунда. Яйце! 5, 6, кутия. Поръчаме. Помалко назад. 5, 6. Дай на единички, няма как станеш. Люси, гледай да не избързаш. 1. 2. 5. Дъмбел. Не. 2. Ползвай ги те с крака. 5. Край. Люсто изза. Люсто изза. Защото Люсто не си рипа. Така ли? Не знаех. Може, добре. Ако може. 6. Добре, щом сте сигурни. Добре, може. Аз не съм уверен. 5.
6. Dumbbell. Три. 4 рунда стана. колко време остава? 4 минути остават. 4 минути. Шест. Единички. После ще 5 евро. Давайте. Още едно. Дъмбел. Сюве, използвай си краката. Три минути. О, също добре. 5 рунда. Добре. Шест. 5. Плюс чакай. 6. Три. Внимай, Люси, на диска, внимай, Люси. Да, внимай диска. Ще като ти кажа, дъмбел. Има ли още? Да, има 2 минути. О, майка. Шест. Някой да излиза. Сашо. Шест. Тя. Шест. Колко ли горе? Дай, още две. Все едно. Дъмбел. Има време за още след тая серия. Пет. 6. Има 30 секунди. Пет. 6. Много реп. Едно. Две. Край, няма време. Има 3 секунди, 2 секунди. Край, браво.